И другото е, че на този свят сме временно, тук сме едни временно. И другото е, че на този свят човека е направен да бъде на изпитания, да се труди и че всичко на този свят е пари. И другото е, че това е земния свят. Всичко е пари, всичко е труд и човек трябва да работи. И да има много пари. И другото е, че така е направен живота. И другото е, че човек трябва сам да се справя и по някакъв начин да това е земния свят. И другото е, че човек е направен на изпитания. Дали трябва да се справи, дали може да се справи, дали трябва да се справи, дали не трябва да се справи.